Здравейте, приятели! Аз съм Twin Brothers, а вие сте в канала да се изправиш сам срещу себе си. В този канал аз самия споделям с вас моето лично предизвикателство с мен, което поех за своята промяна, където от 114 дни аз всеки ден се изправям сам срещу себе си, за да променя тялото, ума и навиците си и да развивам и надграждам себе си. Като всеки ден аз ставам, благодаря на Създателя, че съм жив и здрав, усмихвам се, въпреки всичките трудности и изпитания, които имам пред себе си, и започвам здраво да натискам. Защото знам, че с труд, здрава работа, позитивно мислене и постоянство се постига всичко. Човек сам държи в ръцете си собствената си съдба и може да я променя и да постига всичко, което си постави за цел. Стига да направи своя избор, да знае точно какво иска, да поеме по правилния път, да вложи цялата си енергия, да насочи всичките си усилия, да се изправи сам срещу себе си и да победи. Човек сам трябва да реши, че е дошло времето за промяна, да се събуди от дълбокия сън и да предизвика себе си. Днес, утре, в други ден и така без да спира, ден след ден, неусетно промяната настъпва и става забележима и осезаема, първо от другите, а после от самия теб. Започваш да придобиваш сила, увереност, самочувствие, започваш да изглеждаш добре, да се чувстваш добре. Енергията, аурата ти се променят. Това е момента, където Създателят те възнаграждава за твоя труд, за твоите усилия, за упоритата работа, за проявената воля. Защото наградата за трудещия са земните блага и самоудовлетворението от вложените усилия. Но не бива да се отказваш, а да продължаваш само напред. Защото живота сам по себе си е едно предизвикателство. Тук и сега, днес. И победителят винаги трябва да си ти. Воля, воля и пак воля. Защото пътят е дълъг и винаги ще има падения, изпитания, трудности, мъка. Но здравият дух и калената воля са тези, които те карат отново да се изправиш и да продължиш. А пътят към постигане на тази цел е с вяра. Вяра в Бога, вяра в живота, вяра в себе си и в това, че твоя живот е в твоите ръце. И ти сам избираш пътя и променяш съдбата си. Дали искаш да предизвикаш себе си и да се промениш към по-добрата версия на самия теб. Физическата дейност, движението, труда, тренировките са най-прекия път за личностно израстване на човека и изграждането и подобряването както на физическото, така и на психическото му здраве. Те учат на дисциплина, служат за създаване на положителни навици и каляване на волята и овладяване на самоконтрола. Това са все неща от ключово значение за човека, които го сформират като личност и го оформят като човек, здрав човек, в своята пълнота, здрав физически и здрав психически. Защото ние сме психофизични същества, съставени от дух и тяло. И както Създателя ни е завещал, ние трябва да се грижим за тялото ни и да съхраняваме здравето си, защото то е убежище на духа ни. Затова и каналът да се изправиш сам срещу себе си има за цел да помага в развитието и грижата както за тялото, така и на духа. Да дава практични съвети, за да може тази промяна и това предизвикателство за личността, тялото и волята да придобие пълнота, да те доведе до цялостно развитие и трансформация в физически, но и духовно-нравствен аспект. Да обогати и промени мирогледа и мисленето ти към живота и да те доведе до това да се чувстваш по-добре, да се усмихваш и да се радваш на живота. Да бъдеш по-добър човек и по-добрата версия на себе си. Абонирай се за канала и ме последвай за следващото видео, където ще ти дам ясни и конкретни насоки за първите стъпки на твоята промяна, с които да започнеш още днес. Аз съм Twin Brothers и те предизвиквам.